Buona gente di sera, grazie фанатичели. От много време не съм бил тук, приятели. Аз все още съм жив, но контузен. Ето а мафията, вече няма сако. Заложи го, загуби го на комар. Одим, кога ще? Защото един човек вчера ме контузи. Той е мой фен, гледа моите клипове, но този крак е тотал щета. Играхме матч. След като ме контузи ми вика: е, поне ще можеш да направиш някой клип. И да, днес не съм на работа и ще направя някой клип. Той може би за това щупи моят крак. Но, такъв е живота, приятели. Днес ще бъде мафиотският драфт. Още не знам колко гледания ще събереме. Тази чаша е за уиски. Но, ще го направим готино, защото... Абе, стига съм си пал тук уиски. Светлината не знам дали е достатъчно добра, но тук има една котка. Сега ще ви я покажа. Тази котка щупи моята светлина, моите лампи. Този котарак е един голям дивак. Това наистина е виски днешния чай. И не съм закусвал, но трябва да оправим тази болка в крака, защото болката е много зловеща. Кракът ми е не щупен, но беше трудно. Снощи отидох до тоалетна да пишкам. Стигнах до там и не можах да си изпишкам от болка, приятели. Върнах се лазейки. Моята приятелка дойде да ми помогне, да ме подпира на рамо. Ето тук стъпих, без да искам, на левия крак. Вече за да се укрепи, че ходих на един крак. Легнах. Половин час лежах с адската болка и след това си изпишках в едно шишенце. Няма да ви го показвам, като лимонадка. Става за пиене, вероятно, поне така изглежда външно, но не бих го пробвал в никакъв случай. Имаме и пуричка, разбира се, като доброто старо време, приятели. Е, забравил съм ги тези пури. Уискито и водичката са тук. И сега ще направим драфта. Това ще бъде най-черният драфт, приятели, за да се полигавиме, знаете. Най-черният драфт го имаме винаги, всяка година. Най-черния избираме, най-църния. Чакай да видим кот. Абе, викам да скрием газо, че ще ме банда. Тема го сакото, уискито е тука. Ело тука, бей. Казва се Томи. Щех да му викам Мачони. Но е Томи. Томи! Томи, ела. Ела, Томи, хапеме. Иска да ме изре. Ще има клип за този бандит. Ще ни направя едно отделно клипче. Започваме януари месец с първи клип. Ще има клипове. Тази година ще бъде по-силна от миналите години. Ето го този господин, който постоянно ми досажда, постоянно ми пречи. Но той е най-красивият и аз го обичам много, защото това е моят Мачони, моят Томи. Цункай ме, бе, цункай ме. Много е миличък, но е много лош. Хайде, беги. Хайде. Беги от тук, повече не те искам. Записва ли системата? Записва, вторият монитор не работи и той се е развалил. Лампите ги щупи Томи, може и монитора да е изял. Не знам, да е изял кабелите. Със сигурност Томи е една дива котка, а? Намерих си го до кофата за буклук. Беше много миличък, мръсничък, но красив. Опуших се, батко. Да, пробваме уиски, достава ли за нещо, не става ли? Фифа не съм играл много отдавна, но тук, знаете, цирка е да направим отбора, па после каквото стане. Се, парираме точно за един драфт. Няма да занауляваме кредитната карта. Формацията ще бъде на черните нинджи. Ще бъде... Трябват ни двама нападатели. Ми ще бъде 4-1-2-1-2, тъй като искаме повече сигурност в центъра и повече атака. Тук най-черният играч трябва да избереме. Еми няма как, това е окоча. Да, иска ми се да е гулит. Чакайте да видя дали гулит е черен, но мисля не, че не е толкова черен, да го видим с... Мине е гулит, приятели. Окоча е тука. Най-църното, най-църното човече от всички е окоча. Но е перфектен. Това JJ Окоча ли е? Страхотен, невероятен, изключителен. Иска ми се да е Мохамед Салах и да, той е най-църният. Най-църният и най-рошевият пич в историята. До тук драфтът върви добре. Първите двама играчи са страхотни, но третият не е чак толкова страхотен, но пък защо направи едно перфектно световно? Това е Валенсия, еквадорецът, който си е цън. Защо па да не е цън? Мислим, че си е достатъчно черен. Дай да пинем още малко за късмет. Тук най-черния е
Може би последния, ако някъде объркаме с черния, може да ме поправите в коментарите, но тук битката е сериозна, приятели. Това е най-изключителна битка между най-черните състезатели на света. Мистър Черен, Мистър Блек Девилс, Блек Джек. Но аз ще избера Яя Торе, защото не знам бе, може и Фуфана да е още по-черен. Аз какво да направя? Как да го преценя кой е по-черен? Яя Торе ме кефи по черни са много всички, не мога преценя кой е по-черен. Тук най-черният е Ромеро, искаше ми се да е Пепе, но мисля, че това е Ромеро. Може би пък и снимката е друга, но не знам. Може би пък и Пепе да е излязъл по-беличък. Оу, тук е много добре! Много добре, Ферлан Менди, наше момче от Реал Мадрид. Менди е наше момче, защото ние симпатизираме на Реал Мадрид. Тук иска ми се Рикардо Перейра по-черен, но със сигурност е Траоре по-черният. Хакими, защо не беше малко по-черен и ти си толкова добър състезател? Ами тук не знам кой е черен. В интерес на истината може би е Кампус. Тук е Ареола. А следващият играч, който ще бъде в нашия отбор, приятели, кой е тук най-черният? Защо най-черните тук са най-слаби? Не мога да разбера. Еми, то се вижда кой е най-черният. Силас, но той е пич. Той е пич, това е Ламанги тук, който си смени името на Силас, тъй като не обича баща си. Тук Колибали може би да пък е най-черният, защо не? Макар че искаме Хавиер Мащерано, накрая ще ги наредим, приятели. Следващия, пурата ми загасна. А, Фофана! Фофана си иска да си е в нашия отбор този цън приятел, който в центъра ще върши перфектната работа, чудесна. След малко ще пушим пура, по-скоро трябва да пиеме, да се ориентираме към алкохола. Летат косми от моят космат приятел, който може би е в шкафа. Той е много красив, ще имате клип за него със сигурност, защото аз много го обичам. Тук, приятели, трябва да изберем най-черния и знаете кой е той. Тук е Гулит, приятели. Няма как да не е Гулит. Макар че виждате карти с икони, Гулит е най-църния и най-полезния в случая, защото в центъра ще бъде една истинска машина. Рафаел Леао, Уилям Карвалио или Луис Густаво. Кой е най-черния? По принцип Рафаел Леао в тази снимка е излезал малко по-бял, но аз мисля, че той е черен, достатъчно черен, защото преди малко го видях на снимка и го взимаме него. Андре, а ел ли е този или е неговия брат, не знам, взимаме го, няма как да го ползваме този лемур. Тук най-черния кой е, защо не е Неймар, по дяволите и той е черен, но трябва да вземем Мане. Не че Мане е лош футболист, разбира се, не ме разбирайте погрешно, но Неймар е изключителен талант. Тук най-черния, аз не мога да кажа кой е, приятели, най-черния в тази гледна точка. Изчакайте само да помислиме кой ще ни свърши работа, тъй като всичките са белички, белички и дебелички. Бензема може би с голд карта няма да го ползваме, но ще вземе Алисън, тъй като той е бразилец. Там има църни, не се знае майка му, баща му какви са. И той е наш човек тук. Не е Лоренцо Инсиние, а е Бейли, взехме го него. Следващия последен играч може би Вилфред Заха, по-черен от Санчо със сигурност. И треньора да видим дали има някой църн. Има ли някой цън приятел тук? Тук ще си изберем треньор, който да ни е полезен, приятели. Една легенда, Стиви Джи. Драфта е много добър според мене. Какво му е толкова на драфта? Сега трябва само да ги наредим, приятели, и да почваме да се ликавиме, да си играеме. А вие цъкайте кампанка, лайк, коментари, защото този канал е тотално умрел. Една година не е снимано, но това е най-църният драфт, който избирам Погаще и го правим само заради вас. Къркам, ям, пием, с чупен крак съм и съм пред вас. Приятели, играеме с мен и не ги разбирам тия кемистрита. Не съм играл, едно време си беше лесно, 100 кемистри. 25 от 33, не знам. Руд Гулит ще влиза после, може би. Къде да го пусна? Оу, чакайте, чакайте! Леле, интернета! Е, през Wi-Fi. О, Боже Господи! Сега ще засичам много. Дано да стигнем до следващия матч, приятели, в който да си сменим LAN кабела, но в момента не смея. Не съм играл много отдавна, но както се казва, класата е вечна. Мафиотската класа, моята изключителна невероятна класа е вечна. Пасове назад, връщане, това е. Играме за 1 на 0. В футбола 1 на 0 си е супер успех.
Мохамед Салах с топката и какъв пропуск първи в матча, петата минута. Щеше да се окаже златна за българите, но не е. Всъщност това са черните българи. Изключително навлиза на нашия опонент. Но ние трябва да го спрем. Точно така църно, сладко момченце, на което изключително много разчитам в защита. Айде там бе! Айде, църните са силни, силна физика имат бе, разчитам на вас. Връщай се бе, връщай се бе, връщай се, ще направим беля бе! Ето я белята, 1-0 за нашия опонент. О Боже Господи! Боже Господи, защо се случва това нещо на мен сега? Не мисля, че нашият опонент е силен, но кой звъни? Няма да звъниш, Верче, беги от тука, не мога да ти дигна. Има матч. Аз когато ти звънях, ти не ми дигна. Какво ли правеше в това време? Да не си бъркаше в някъде? Няма как да ме бие този, приятели. По принцип знаех какво ще направи този лемур, но просто му се получи в случая. Хайде, лемурско момче! Салах! Хайде сега, Салах! Вече втори пропуск на Мохамед Салах. По дяволите ще те сменя. Този ще ми вкара и втори гол. Ако не беше тази изключително левашка намеса на моя вратар, но... Хайде, Салах! Трета възможност за Мохамед Салах! И той отново я пропуска. До кога Мохамед чу? Един на един. Ето това е. Класата е вечна. Господ е българин и по-скоро не в днешния матч. С църните момчета, най-беличкият от всички, Мохамед Салах, отбеляза този гол. Браво, Мохамед Чо, ти си номер едно. Атака на нашия опонент, по дяволите, да не се случва това, което виждам. Изключително ме натъжава този факт, че нашия опонент не играе никакъв футбол, но стига до моята врата. Това е, просто нямаме достатъчно опит. Не зная докъде ще стигнем в това наше приключение днес, но пък можем да направим 2 на 1 и го правим между перфектната комбинация между Мохамед Салах и Садио Мане. Тези две момчета, които са делили терен не малко време, макар че тук химията им не е изключително добра, те просто се разбират отлично. Те са едни гениални, гениални момчета на Ливърпул. Ливърпул, който обаче пропада за щастие на мен като фен на Манчестър Юнайтед. И в крайна сметка нашите момчета в момента са по-добри, бих казал аз, но дали тези момчета тук са добри? С тази грешка сега няма как да са добри, но успяхме да се спасим. Подаването ще бъде към Мохамед Салах. Всеки път той излиза на позиция, но това е... Голи ти, 3-1. 3-1. Нашият опонент трябва да се отказва. Ще се представим достойно, драги зрители, и благодариме на Господ, че това се случва. Е, нека да не го занимаваме с глупости, той си има и друга работа. Не да се занимава с нашите мачове, но пък важно е, все пак не сме правили клип от 6, 7, 8 месеца, вече не зная. И сега с чупен крак правиме клип, защото кракът ни не е важен, но не сме на работа. Кракът ни тук не е важен за постигането на добри резултати в FIFA-та, тъй като нашите футболисти са важни, а това сега е Мохамед Салах, който пропуска. По дяволите, аз не трябваше да ходя на работа в петък, за да направя клип. Представате ли си докъде стигнахме? Това значи, че ще работя и събота и неделя, ако мога да ходя, разбира се. Избутай го, точно така, момче. На теб разчитам. Тук може би няма засада, беше зад центъра. Мане с топката и 4 на 1. Крайно време е да се откажеш, момче, иначе ще получиш много голове. А аз ще продължавам да си пия. Макар и гладен. Уискито ми върви. 4 на 1 е резултата. Мохамед Салах ще стане 5 на 1 според мене, но няма да стане, защото Мохамед Салах днес направи много пропуски. Резултата беше моече да бъде и 7 и 8. Но нека не се възгордяваме, че сме толкова добри. Да, не сме играли отдавна, но и нашият опонент е изключително слаб. Той просто не е на нашото ниво. Гагулит си асистира сам, за да направи този пропуск сега, пореден в матча. Мисля, че този матч няма какво да стане. Вкараха ни гол, ядосаха лъва, както се казва. И от тук нататък положението за нашия опонент стана критично. А ние трябва да си тренираме защитата. Нека запалиме поричката.
Няма как да стане, приятелю. Изключително елементарно се опитваш да ме минеш. Аз може и 5 години да не играя, но имам класа, която ти няма как да имаш, господин Никой. Макар че сега ще имаш възможност за удари и спасяване на моя изключителен вратар. Класата ни е много голяма, аз ви казвам. И не ги залагайте на църните. Мохамед Салах. Най-малко църния. Той затова може би направи много пропуски днес. Няма я тази сила, защото няма тази този цвят на кожата, който е изключително важен, който плаши и съответно защитниците на съперника, и оттам се получават едни невероятни положения. Ето, виждате разликата между Салах и това момче, което плаши, просто респектира с визия. Аз не знам нашия опонент какво си мисли. И не е ли достатъчно респектиран или иска нещо голямо? В случая, знаете, църните какво вадят голямо. Той май иска да му излезне късмета и затова продължава да стои в мача. Най-вероятно очаква една патка, която да му влезне някъде надълбоко. Не съм сигурен, но според мен това е причината, за да остане тук, тъй като той няма никакъв шанс, виждате. Сега ще се опита да направи нещо, но най-вероятно се опита само да ни подразни, за да ядоса нашите църни момчета, които после да го накажат след мача. Но той най-вероятно си иска това наказание, според мен. Ама не, ще направи според мен 5-1, тъй като е църн. А това, както казахме, в случая е най-важното, 5-1 за нашия отбор. И възможност и 5-2, невероятен, изключителен нашия опонент, кара цял гол. Нашата задача тук е да не допускаме голове и да си тренираме защитата, защото следващия опонент може да бъде и по-сериозен. А липсата на опит в нашия отбор в един момент ще си каже своята дума, гарантирам ви го. Липсата на синхрон, липсата на опит, липсата на качество е, разбира се, няма такава липса, нашите са достатъчно качествени, но тук резултата става 3-5 и трябва вече да внимаваме. Защото нашият опонент набира самочувствие. Няма да ти се получи, брато. Няма. Тъпси, не виждаш ли? Взехме го първия матч 3-5, но положението в защита е критично. Ето статистиката, дори нашият опонент има цели 17 удара. Ох, Боже Господи, не знам вторият матч какво ще се случи с тази защита и този лош синхрон. Влизай, Фофана, важен си църно момче такова. И ти си важен, Гулит. Окоча по-назад да влиза. Другите момчета не ги ползваме, макар че в Леао има класа. И може би Салах, ако продължава с пропуските, ще бъде сменен в определен момент. Хайде, момчета! Хайде, давайте, вълци! Давайте, църни нинджи! Този мач ще бъде по-труден, казвам ви го! По принцип, миналия мач допуснахме много грешки и сега започваме с такава, но нашия Алисон е на своето място. Имаме критична представа в защита и при статични положения, така че още от сега виждам изключителен спад в поведението на нашите състезатели, макар че и миналия матч бяхме много, много слаби. Но в нападение показахме някои блестящи отигравания. Ние просто сме такъв отбор, че имаме едно не лошо нападение, но никаква защита. Ето го Гулит! Ето го Мане! И пропуск там! Футболните достоинства на нашия отбор са показани в 6-та минута. И сега Салах! Ще бъде ли гол това? 1-0! 1-0 Садио Мане! 7-ма минута на срещата. Браво, момчета! Изключително! Повеждаме! Макар че имаме много проблеми в защита. Ох, това момче ни мина! Ох, не! Не! Браво на Алисон! О, ти си бог, Алисон! Надявам се да хванеш точно така. Леле, изтръпвам в защита, наистина. Настръхват ми космите по допенцето, които не са никак малко в случая, може би. Вие махате ли вашите космички, които са много важни да ги махате, за да не настръхват както в момента настръхнаха, но какво от това един на един Роналдиньо, който е изключително класен.
Трябва да вкараме повече от опонента, защото е ясно, че ще допускаме. Просто нямаме класа в защита, но в нападение сме най-добрите на света, приятели! Това е един голит. А това е Салах, който трябва да реши този матч. Той отново пропуска това момче. Не спира да пропуска, приятели. До кога ще пропускаш, бе, Салах? Нямаше черната сила. Може би, да. Оттам идва твой проблем. Но ти трябва да спреш да пропускаш. Защото нашия опонент не е дошъл тук просто на екскурзия. Той е дошъл за да ни победи. Тук нямаше никакво нарушение, ме, приятели. Защо съдята даде това нарушение? Може би съдята подпира нашия опонент. Хайде бий, бе, тапанар! Хайде бий, бе, тапанарско същество такова! Не ме бави, бе! Ех, този тапанар за малко да успе! Това е въпроса в случая. Рафаел Леао влиза. Трябва да внимаваме концентрацията да не се губи, защото това е Роналдиньо, а той просто не може да бъде спрян по дяволите, приятели. Защо се случва това? Мама ти! Не на Роналдиньо, а на нашия скапан опонент нещастник, който не може да разиграва, а вкарва един левашки голове, които му се получават просто защото Роналдиньо е бог. Тъп наш опонент, който се възползва от нашите левандурски грешки, които и ние не можем да спреме, макар че даваме всичко от себе си. Просто играта не ни помага в случая. Ето, виждате, те ходят назад. Човек ли е, рак ли е, ракът ходи назад, по принцип не човекът. Но в случая човекът ходи назад. Този матч е тежък, аз ви казах, приятели, аз го усетих нашия опонент, че няма да се даде без битка. Ай, когато играе толкова левашки стил и му се получават нещата, нещата за мен не са добри. Айде бе, момче, 3 на 2! Ето от никакъв ъгъл! Това момче, не знам кой, кой си ти, кой си ти? Ма не, точно той. Няма как да е Рафаел Леао там. 3 на 2 за нас. Ох, каква класа! Само спрем ли Роналдиньо от нашия опонент е загубен? Той по принцип си е загубеняк, така или иначе. Но спрем ли Роналдиньо, ще спрем и него. Роналдиньо е много класен, много е класен, много е силен в случая. А, това е Роналдиньо. Ох, Роналдиньо, не и ти, не и ти! Това е пропуск. Изключително много пропуски на нашия опонент. Само 15 минути остават, в които трябва или да не допуснем гол, или да вкараме още един, за да успокоиме нещата. Това е положението за нас. Това е пасът. Това щеше да бъде 4 на 2. Няма ли там дуспа, бе, приятели? Хайде, голит. Хайде, това е 4 на 2, махай се, беге да си играеш, нещастник такъв, победа за терорягите! Невероятен драф ще бъде това, много време не съм снимал, затова се надявам да го видят достатъчно много хора, да дадат лайк, да се абонират и ето ме, пред вас заставам, за да ви направя щастливи за пореден път, както в доброто старо време. Този канал ще започне с този клип, който ще бъде невероятен, тъй като направихме втора поредна победа. И в най-добрите ни години това не се е случило, приятели. А не сме играли много отдавна. Играваме с цъни момчета, но ето я класата! Ето я класата! Ето го допинга! Абсолютно разрешено е да се напиваш преди матч. И аз го правя за пореден път, приятели. Трети матч. О, Боже Господи, полуфинал! Да видим все пак какво ще се случи в този полуфинал. Това е нашия момче. Играе с емблема на Манчестър Юнайтед. Камерата е достатъчно гадна. Стадионът е лош. Много е зума. Ще ме заболят очите най-вероятно. Играчите са изключително плоски, но какво да се прави? Няма как всичко да е перфектно в случая. Как е свикнал този човек да играе по този начин? Не боли, болят очи. Мен вече ме заболяха. Аз дори нямам представа къде ще отиде топката с тази невероятна плоска камера от този тъп стадион. Иска да още в началото да ни развали кефа. Но ние ще му го развалиме, гарантирам ви го, гарантирам ви го. Класата е вечна, пропуск за нашите. И ние можем да хапеме, приятели! И ето го, 1-0, 1-0. Голит, класният, велик. Ау, нямах представа за тази плоска камера, че още има възможност нашия опонент да пие.
Айде, мане, ти си човекът. Ох, не си ти човекът, много си се забави. Гулит древа е вероятно е човекът, защото е много класен. А ние ще опитаме да направим 2-0. Какво спасяване на този невероятен вратар? Айде, Гулит, ти можеш, пропуск. Ох, не очаквах толкова бързо да ми влезне. Айде 2-0! Айде 2-0! Айде, момчета! Айде за България го направете! Вие, играчите от Филиповци, направете го за България, но не засада. О, подяволите! Браво бе, Гулит бе! Точно това се иска от тебе, да маркираш зона, да гониш. Айде! Ето ги тези момчета! Това е най-добрият ни матч от всички, полуфиналът! Вероятно ще играем финал! Най-добрият ми драфт в историята на този канал, подяволите, дано да се види от хиляди хора! 2-0! Хайде, няма ли да се откажеш? Дай възможност на църните момчета да продължат! Дай възможност на тези невероятни легенди да играят финал! Момент! Много се върти този човек! Добре, че Алисон спаси, тук загубих ориентация направо. Какво ще направиш, бе, мами и сода? Какво въртиш тая топка там? Какво ще направиш, бе, Мишок Скапан? Ето, пропусна! Ето, на ти! Заслужаваш го! Заслужаваш да не играеш финал! Нашите църни момчета заслужават финала, защото те са от бедно семейство, всичките са от бедни семейства, но пък това не им пречи да играят на финал и ще направят 3-1, вероятно! Сега какъв пропуск от Дуспав Тъч! Грешка, която можеше да ни накаже, но Алисон, който спаси до тук. О, какво влизане там! Няма ли господин съдя да извадите картон? Усещам, че на моменти господин съдята помага на другите, защото нашите момчета са църни, но пък Алисон няма как да го спреш. Ох, какви грешки там! Какви грешки! Какви караболи! Време е да се прекръста! Казах, че няма да занимавам Господ, но най-вероятно той е с нашите църни момчета, които не се измъчват, направо се измъчват като грешни дяволи. Но ще остане, може би, до края, защото ние знаем, че в един момент той ще даде нещо от себе си и това ще бъде най-вероятно сега. Не, за пореден път Салах разочарова. Браво, Алисон! Браво! Ох! Измъкваме се отново. Екшена е пълен. Призовавам ви да коментирате, приятели, за да помогнете на този канал да се завърне. Този матч е невероятен, както и миналия, по-миналия. И да се надяваме да стигнем до последния и той да бъде също много мотивиращ за вас. Хайде, мане! Блокиране на неговия изстрел. И аз така вчера тръгнах да блокирам и сега съм с чупен крак. Не е счупен този крак, но определено го чувствам като чужд. Трудно ми е да играя, да ходя. Ето това беше невероятно, приятели! 3-0! Ето я тази класа на финал сме с Садио Мане! Берба спин! Ето го нашия гениален Берба спин, който помага на черните момчета да направят това гениално нещо, тъй като от FIFA разбраха за този финт след класата на Бербатов и пасът, който направи към Роналдо. Мисля, че вече няма какво да стане, приятели. Да, той в момента ни минава, но накрая няма да остане. Тук Салах трябва да си го отбележи, защото той си го заслужава най-накрая да вкара. И той го прави 4-0, приятели. 4-0, вързано най-накрая. Беше дължен като че ли да вкара този гол, защото дали ще успеем с суха мрежа, подяволите. О, да! 4-0, суха мрежа. На финал сме, приятели. Определено класата е вечна, както го казах неведнъж. Второто полувреме беше много тежко, нашият опонент направи цели 9 удара, но ние сме категорични. А от тук нататък, каквото и да постигнем, все успех, финалът е тук. Ето го опонентът. Нашият опонент има Дейвид Бекъм, Ембапе ще ни тормози, Холанд е там.
Ние също имаме своите футболни достоинства, но каквото и да се случи, каквото и да стане, стигнали сме до тук, а това не е малко, приятели. Тук ми взима страха нашия опонент с някакви финтове и моята невероятна грешка, която... Пушкаш! Е, 1-0. Няма какво да направя по дяволите, приятели. Това е Озебио. Неговата класа е изключителна. Този матч ще бъде най-тежкият за нас. Не зная дали ще успеем. Но ние не трябва да се предаваме, защото имаме църни момчета в отбора, които са успели и са стигнали до тук, защото са църни! Какъв гол! Какъв невероятен гол! Блестящ гол на Садио Мане! По дяволите! 1-1. Видяхте му мустачките отблизо. А това е Салах, който ще подаде. И пасът му е лош. Всичко му е лошо на Салах. Айде, Салах, време ти е да вкараш, бе. Малумник такъв, бе. Много си прост, бе, човек. Тази ситуация всеки друг щеше да я вкара. Но не и ти, не и ти, за пореден път. Ти също си невероятен състезател. Но тази FIFA, тези прости канадци са те направили един изключителен лемур, който не спира да пропуска. Просто нямам кой да пусна. Нашия опонент е изключително рязък, приятели. Такива пасове му се получават на този момент опонент. Нещастник прост. Нищо не ме изненадваш, но просто вкарва, защото там е Мбапе. Бърз си, повратлив си, а на мен Салах ми пропуска. Иначе със сигурност и аз заслужавам, но просто не се получава. Нещо не ми стига. Нещо в случая малко, най-вероятно малката патка на Мохамед Салах не стига да помогне на големите патки на останалите съотборници, които да направят нещо повече. 3-1, приятели. О, Боже Господи, о, Боже Господи. Този си мисли, че се откаже, но това няма как да се случи. 2-1 е. Е, това е грешка, която няма как ще бъде наказана, приятели. Съжалявам, че това се случва. Грешка, която гадната FIFA си я допуска. Грешка в подаванията. Мръсният ни гаден опонент, долен мръсен нещастник, се радва. Но ние не можем да се откажем, приятели. Ще дадем всичко от себе си. Може да паднем и с 20-20. Но ние сме длъжни да изкараме всичко в нападение. Като че ли взе нашият страх, като че ли беше... повече от това, което ние имаме като запас в физически сили, физически възможности в защита. Той просто е нещо над нашето ниво и ние не можем да му противодействаме по никакъв начин. И в определени моменти неговият блясък беше изключително на високо ниво, но ние не сме се отказали. Е, каква засада, бе, тапанар, бе! Каква засада, бе, тъп съдия мръсен! Ох, толен, гаден съдия! Какви са тези технични отигравания от теб, бе, нещастнико? В никакъв случай не мога да призная твоята класа, не просто ти имаш класни футболисти и по никакъв начин не си класен, просто ето, буташ се повече и ти се получава мълни прос. Да. Не бих казал, че разликата в класите е толкова голяма. Не знам, кажете вие в коментарите. Аз мисля, че ние имахме своите достоинства, своите подавания. Ето, виждат се точността на пасовете. По нищо не отстъпваме на нашия опонент, но той просто вкарва. Може би е доста повратлив в нападение. Неговият класен Мбапе, класата на някои останали футболисти е тази, която просто оказва разликата в случая. Ние даваме всичко от себе си, но нямаме тази възможност. Класа в Салах ми попречи и класата на това момче, което той сам си играе, бате. Какво правиш, финтове? Като много добре знаем, че той сам играе, а ти не имаш нищо общо в случая. Хубаво, мой да знаеш 2-3 работи, но добре, че е класата на Мбапе. Не ми прави финтове, мълник, аз когато съм играл тая игра, ти още си бил прав под масата, още не бехте направил, в случая ми беше в топчетата. Аз след това те направих, за да в момента да ми се правиш на по-добър от мене. И да, може би си добър, но нека те видиме в случая. И какво? И какво направи? Куче мръсно умряло. Нищо не направи. Ти си едно мръсно кученце с свинска
свински очички, кравешки поглед. Да, ти ще спечелиш този финал. Признавам, аз дори не очаквах да стигне и до тук, малко такъв. И в случая се прави на финтаджия. Да, голям си финтаджия, нямаш тора то. 5 на 1 стана, защото в защита този мой малумник сгреши. Но какво ми дреме в случая? Така или иначе, моите момчета взимат второто място и сребърният медал, което не е никак малко. Стигнахме до финал. 20 удара. Ле-ле-ле-ле. Е, определено може и да е бил по-добър. Що има 20 удара? Ние имаме само 3 в случая. Много по-настоятелен в центъра на Телена, много по-настоятелен в защита. И оттам дойде разликата, но пък ние си заслужихме това. Да, вратар 8-2. Е, няма значение. Еми това от мен, приятели. Мафията беше тук през цялото време. Само за вас, приятели. Доста дълъг е този клип, но се надявам да го гледате, да го споделите с приятели, защото е много важно във Facebook, ако мога го споделете, в Instagram, ако мога го споделете. Отбележете ме, ако може, Фанатика HD. Instagram ми умря. Отбележете се. Напишете коментар. Много ми е важно, приятели. Искам да се върна пак на бял кон. Но всичко зависи от вас, приятели. О-хо-хо. Аз стоям да си лекувам кръченцето, което ме боли изключително много. Това от мене, приятели. Хайде до нови срещи. Чао, беше ми приятно, че гледахте мерси. Представихме се добре с църните момчета. Black Team-а. Чао, до нови срещи.